Глава 3. Отбраната на крепостта. Червената страна. Крепостта на бабата. Няколко време след края на първите 7 истории, червената шапчица стана от масата и излезе. Хензел я последва. Двамата излязоха на една тераса и седнаха на парапета. Така и не ми каза, защо се записа в Академията на фелдмаршал Немо. Дълга история. Имам време. Разкажи ми. Добре тогава. Всичко се случи, когато една вечер се прибирах от къщата на баба и заварих дома си, опустошен от войници на ледената кралица. От родителите ми нямаше и следа. Тогава се заклех да отмъстя и се записах във военната академия на фелдмаршал Немо, за да направят от мен машина за убиване и да се разправя лично с копелетата, които изтърбушиха дома ми. Отмъсти ли? Не, все още не, но няма да намеря покой, докато тази война не свърши и не намеря човека, който опустоши дома ми. Отвърна червената шапчица и се загледа в гората. По дяволите! Те се връщат! Обградени сме. Възкликна Хензел и двамата хукнаха да предупредят останалите. След не повече от 10 минути всички се бяха събрали на стената, а армията бе оградила крепостта. Предайте се! Чу се гласът на вълчият командир. Никога! Изкръща барон Мюнхаузен и стреля с топа. Вълците бързо му отвърнаха. Не ми оставяте друг избор! Провикна се отново вълчият командир и цялата армия от вълци, мечки и рисове атакува крепостта. Какво ще правим? Попита бабата. Ще се бием до последна капка кръв. Отговориха козлетата и заеха бойниците. Вълците вдигнаха стълбите, а бабата сложи олиото на печката. След минута то бе готово и двамата с барона вече го изливаха върху прииждащите тълпи. Хензел сечеше с брадвата онези, които успяваха да се покачат. Дърварят беше ранен. Ловецът хвана позиционната картечница и запрати няколко залпа. Прехвъркна граната. Червената шапчица я улови във въздуха и я запрати обратно. Изляха още няколко казана с олио върху прииждащите вълци. Мечките започнаха да рушат стената. Баронът извади 2 пистолета, подаде се от един бойник и започна да раздава куршуми. Мечките капеха една по една. Скоро не останаха повече от 15. Тогава един рис хвърли граната точно към мястото, където стоеше баронът. Той обаче стреля по нея и я отби обратно към нахалния рис. Но рисовете не се смутиха от факта, че губят и нададоха бойният си рев. Всички птици излетяха, а кръвта на нашите герои се смързи. Само Пайк продължаваше хладнокръвно да ги избива със снайпера. Ще се върнем! И те обърнаха на бяг. Баронът се подаде и изкрещя. Бягайте, страхливи псета! Всички се прибраха да спят. Рано сутринта баронът излезе да събира трофеи. Навсякъде около стените на крепостта се търкаляха обгорени трупове. В радиус от 100 стъпки бяха разпръснати месо, мозък и кости от рисовете. Мечките бяха събрали своите мъртви другари, за да ги погребат. Като видя, че няма какво да събере, баронът се прибра да закуси. По обяд бабата награди с медали героите. Мерлин се появи и разчисти труповете с магията си.